Нека да спра тук и да ви кажа нещо. Дявола винаги е използвал музиката като средство за поклонение. Внимавай, младо момиче, какво си пускаш да слушаш. Внимавай, младежо, какво слушаш в слушалките. Внимавай, защото не знаеш как музиката ти влияе. Говоря психологически. Ти си мислиш, че е просто музика, но не е. Нека ти кажа, музиката е единственият елемент на планетата, който не беше създаден на планетата Земя. Музиката е единственото нещо на Земята, което не е създадено на Земята. Музиката беше създадена в рая. Ние не сме я измислили. Всичко, което правим и контролираме, е направено тук. Създадено на Земята.